Така, сега при мен е Ивайло Пенев, изпълнителният директор на Елана Фонд Менеджмент, за да коментираме пазарите. Здравейте и добре дошли. Добре заварили, благодаря за поканата. Благодаря ви, че сте тук и я приехте. Да почнем оттам първо, как реагираха пазарите на случващото се в Русия решението, визирам на президента Путин да обяви мобилизация и хаоса, който настъпи в страната в резултат на това. Знаете, че се изкупиха всички билети за самолетни директни полети до държави, в които за руснаци не се изисква виза. Образуваха се километрични опашки от автомобили на финландската граница и други неща, но пазарите как реагираха? Московската борса регистрира много сериозен спад, което значи, че дори за руски инвеститори това решение е така, как да кажем, не спорно дори, а доста лошо. Знаете, че голяма част от руските книжа, които се търгуваха на международни борси, не са достъпни вече за инвеститорите заради санкции. Тоест, тук трябва да се доверим само на реакцията на местния пазар, която обаче е показателна. Това, което се видя на международните пазари, беше един скок сериозен на цената на петрола в европейската сесия, който обаче по-късно, когато отвориха щатските пазари, особено след решението на Федералния резерв, беше обърнат до лек спад за деня. Така, като казахте решение на Федералния резерв, имаше реч на Джей Пауъл. Какво реши ФЕД, Федералния резерв, какво реши ФЕД и какво да очакваме от тях като политики? Това, което решиха, беше и очакваното повишение с 75 базисни точки на Fed Fund с основната лихва в щатите. Това, което обаче на мен ми направи впечатление, бе как той повтори многократно, че Федералния резерв е склонен да толерира период с по-слаб растеж, по-слаба заетост с единствената цел Централната банка да успее да овладее инфлацията, която има. След тези му думи, тази сутрин пазарите отчитат около 2:1 шанс за вдигане с 75 базисни точки на 2 ноември, спрямо другата опция, която е вдигане с 50 базисни точки. Отчитането на лихвите 6 месеца напред показва, че пазарните участници очакват Fed Funds в диапазона 4,50-4,75%. Личното ми мнение е, че може би е недооценен риска да видим... 6 месеца напред е това. Да. Говорим за март 2023 година. Според мен пазара недооценява риска да продължим с сериозни темпове вдигането на лихвите в щатите и да ги видим дори на нива над 5%. Тоест, те казват ответ, че сме безкомпромисни. Инфлацията ни е най-големия приоритет в момента. Точно така. Те, може би, зрителите не знаят, че Федералния резерв има двоен мандат. Ценова стабилност и максимална заетост. От това, което чух от думите им, те в момента изглежда са забравили за заетостта, защото казаха директно, че са склонни да толерират по-ниска заетост и се фокусирали единствено върху целта да овладеят инфлацията. Добре, и пазара как реагира на това? Пазара в началото изчака след решението и началото на пресконференцията, но показателна е реакцията в последния един час, особено последните 30 минути от борсовата търговия в Нью-Йорк, когато индексите обърнаха много рязко на минус и приключиха деня на даната си. Фактически, той е мечи пазар, който имаме в момента, той вероятно ще продължи до момента, в който Фед не тръгне да сваля обратно лихвите. И има такава взаимозависимост, нали? Принципно, когато Федералния резерв започне да вдига лихвите и кривите на доходността са обърнати, в 100% от случаите е имало инфлация, която, разбира се, се асоциира и с спад на борсовите индекси. Нещо, което обаче ми прави впечатление, въпреки спадовете на вчерашната сесия, е факта, че макар дълговите инструменти да регистрираха нови дъна за годината през последните дни, включително и вчера, борсовите пазари не са минали даната си от юни месец. Може би това до някъде се връзва с моето очакване, че пазара е недооценил още колко агресивен ще бъде Федералния резерв в този ред на мисли и други централни банки. Тоест, може би и заради това, че балансът всъщност на Федералния резерв още не се е свил с толкова, с колкото хората може би очакват. На една голяма графика спада му е едва забележим. Така че, може би тук последното тримесечие на годината ще видим дали оптимизма на инвеститорите или решимостта на Централната банка ще надделее. Но на Уолл Стрит има една стара поговорка Don't fight the Fed или не се бийте с Федералния резерв. Аз лично не бих стоял на пътя на един така доста фокусиран върху инфлацията централен банкер. Кажете ми за рецесията.
Някои гласове твърдят, че Америка може и да я избегне, но Европа със сигурност ще я отнесе. Доколко рецесията е в фокуса на инвеститорите и е фактор при взимането на инвестиционни решения? Нека почнем от там, че всъщност администрацията на щатския президент отрича да има рецесия, тъй като те регистрираха 2-3 месеца с отрицателен ръст, което е техническата дефиниция. Те твърдяха, че това не било така. Нали, ние няма да го правим тук. Щатите са в рецесия. Данните за последните данни за брутния вътрешен продукт на еврозоната показаха, че тя още не е, което за мен беше малко странно, но предполагам, че съвсем скоро еврозоната ще влезе. Естествено, тези, нали, икономическата действителност няма как да не влезе в полезрението на инвеститорите при техните решения. Като освен рецесия, тук се очаква, нали, почва да се говори за стагфлация. Един феномен, който всъщност значи нисък растеж, висока безработица и висока инфлация. Така че хората определено са притеснени. И ние го виждаме отчетено и в финансовите пазари. И акции, и облигации, двата основни класа активи са спаднали с над 10% от началото на годината във всички развити страни и в развиващите се. И къде е дъното, се питат всички? Дъното при дълговите книжа очевидно още не е достигнато, тъй като тези очаквания за лихви ще накарат инвеститорите да избягват облигациите, поне докато не видим наистина някакви сигнали, че ще дойде момента на прекъсване на лихвите и може би вече и коментиране на момента, в който те трябва да почнат да бъдат понижени. За акциите споменахме преди малко, те още не са направили нови дъна, което е интересно, показва известна сила. Но, говорейки за това как се представят самите компании като бизнеса, не като цени, ако изключим, примерно, вземайки щатския индекс S&P 500, ако изключим енергийните компании, на последния сезон на отчетите, всички останали компании в S&P 500 без енергийния сектор, почти бяха на нулата като ръст на печалбите. И аз мисля, че на следващия сезон на отчетите, който започва скоро, те реално ще покажат и някакви спадове на печалбите, което... Те ще се отнасят за Q3, нали? За трето три месече. Да. Така, до август, какво се случва? До септември, реално. На практика, да. До началото на септември. Да. А всъщност те ще почнат да обявяват октомври и ноември, нали? То ще се хване и до края на септември. До 30 септември тримесечието. Но все пак важното е, че вероятно вече ще видим и спадове на корпоративните печалби и в Щатите, и в Европа. Тоест, очаквате още по-голяма... Много вероятно да е катализатор на пропадане. Нов спад. Засилване на борсовите индекси. Тоест, в момента в никакъв случай не сме на дъното. Вероятно не сме, да. Нориел Рубини. Кажете ми за Нориел Рубини. Не знам дали го харесвате и следите. Той е известен като мистер Дум, защото винаги чертая някакви мрачни апокалиптични сценарии, но негово изказване се цитира сега на много места. Казал е, че очаква тежка, дълга и грозна рецесия. Нориел Рубини понякога е малко като турбаланс, с който ни плашиха, като бяхме деца. Това е естествено в кръга на шегата, адмирация и уважение към професора. Все пак той, ако не се лъжа, беше предрекал глобалната финансова криза от 2007-2009 година. С това е най-известен, да? Да. От тогава обаче не съм сигурен дали е познал нещо. Както и да е. Стагфлацията преди малко изяснихме какво е. Хората се притесняват от нея, защото всеобщото мнение е, че когато има стагфлация, каквото и да направят централните банки с цел или да повлияят на слабия растеж, или на слабата заетост, или на високите лихви, те ще влошат някои от тези други три параметра. Нека да се върнем пак към това, което каза Джей Пауъл по време на пресконференцията след решението на Федералния резерв снощи. Той каза в прав текст: аз съм склонен да толерирам по-нисък растеж, склонен съм да толерирам по-висока безработица, но съм фокусиран върху това да сваля инфлацията до нашия таргет, който е 2%. Което значи, че те, ако успеят реално, щатите и може би и света ще се размине с една класическа рецесия, но не и стагфлация. А от какво зависи дали ще успеят на практика, ако цените на енергоносителите, защото каквото и да си говорим, в Европа е много по-тежко, разбира се, но това го има и в Америка, и там бензина е скъп и прочие. Те не са под негов контрол тия цени. От какво зависи дали Фед ще успее да свали инфлацията до 2%? Това, което те се опитват да направят, е освен естествено да забавят икономическата активност. Нали, друг инструмент, освен лихвите, имат ли? Федералния резерв, естествено, има инструмента и
да си играе с размера на техния баланс, което са програмите за покупки на облигации. Споменах преди малко, че балансът им всъщност е спаднал с доста малко. Че почти не е спаднал. Да, те в момента не си използват на максимум всички инструменти. Но лихвите със сигурност видяхме там, че поне са сериозни. Тоест, продължават. Спада на баланс означава изтегляне на ликвидност от пазара. Точно така. За да се увеличи цената на парите и да спадне инфлация. Това означава. Точно така, тъй като хората ще предпочитат естествено да държат парите в банки, които са по-сигурни, или в щатски държавни ценни книжа, които са краткосрочните щатски ДЦК, са най-сигурният актив на света, тъй като това е глобалната резервна валута, най-силната икономика и така нататък. Едногодишните щатски ДЦК, между другото, носят 4% доходност в момента, което прави, нали, спрямо 0 или близо до 0 преди година и нещо, прави решението дали да се инвестира в рискови активи или в ДЦК много по-обърнато вече към ДЦК-тата. Така че, нали, зависи от това дали Федералния резерв ще си върне вярата на пазара, че може да държи нещата в контрол. Защото, ако помним, може би до преди година, те твърдяха, че ценовите покачвания са временни. Значи един от моите колеги в Елана Фонд Менеджмент казваше, те ценовите покачвания може да са временни, ама цените ще си останат перманентно високи. Така че, ако те върнат доверието на пазарите в способността си наистина да контролират инфлацията, това ще помогне. А ако не го върнат, дори да продължат да дигат, тя може да продължи да расте. Естествено, има и фактори други. Да. Коментирайте накратко политиките на Европейската централна банка. Банката стартира с закъснение политиката на увеличаване на лихвите. Имаше опасения, свързани с по-високите дългове на южните държави от еврозоната. Изобщо, какво се случва в Европа в момента? Ако върнем картината назад до 2008 година, не знам дали нашите зрители помнят, света вече беше в рецесия, но до средата на 2008 година Европейската централна банка продължаваше да вдига лихвите, което беше странно. Имам чувството, че факсовете пристигат при тях с малко закъснение. Това, което те направиха на последното заседание, е ръст на лихвите, до който никога не са прибягвали, което вероятно значи, че ще продължат. Наистина Европа е закъсняла. Тук е много по-трудно. Имаме икономика, която е много силно и много пряко засегната от войната в Украйна. Икономика, която не разполага с собствени енергийни ресурси, зависима изцяло от вноса им. А те, както казахме, нали, са скъпи по целия свят. Така че тук положението е по-сериозно. Риска за южните икономики стои. Много малък беше прогрес с това, което се случи след гръцката драма или гръцката кризата с гръцкия дълг от 2011-2012. Затова заедно с решението за вдигане на лихвите те обявиха една програма, която така се говори, че беше насочена специално към това италианския външен дълг да не пропадне в бездна, буквално като цени. Като казвате, енергетиката и европейската зависимост от външен внос на енергоресурси, какво се случва на пазара в енергийния сектор? Макар петрола и газта да паднаха от най-високите си стойности, които бяха, може би, около началото на войната и първите седмици след това, те още са на много високи нива. Сектора срещу конкретно петролния сектор има буквално дискриминация от много години насам. В момента виждаме какво се случва. Правителствата призовават открито пред медии големите петролни и газови компании да добиват повече. А това, което правят кабинетите си, докато са сами, е просто да отказват нови разрешителни за нови кладенци и тръбопроводи. Така че дори войната да приключи, дори всичко да се върне по нормалния начин, нали, който очаквахме да се върне света, има един дефицит в петролния газовия сектор, който дълго време ще стои. Какво според вас е правилното към момента поведение на инвеститора? Какъв тип портфейли изобщо? Или да седат в кеш и нищо да не правят? Каква е добрата инвестиционна стратегия сега? Кеша става много атрактивен, особено за инвеститорите с основна валута долари. Нали? Казахме, едногодишните щатски ДЦК са на 4%, което е доста добра премия, която получават инвеститорите за това да изчакат да видят какво се случва по пазарите.
От началото на годината спадовете и при акции, при облигации са сериозни, т.е. голяма част от стратегиите, особено тези разчитащи на преливане между акции и облигации, не сработват. Затова и много, как да кажа, много източници започнаха да говорят за смъртта на така наречения балансиран портфейл. Което обаче, от друга страна, облигациите почват да достигат едни нива, на които стават интересни. Поне щатския пазар за едни над 40 години назад е имал едва 4-5 години с падове и естествено никога в такъв размер, какъвто има в момента. При облигациите много по-често има така нареченото връщане към средните стойности, т.е. тук те стават относително интересни. Акциите, разбира се, също са на доста по-адекватни нива, отколкото преди миналата година, което естествено не значи, че не могат да станат по-евтини. Но в момента добрата новина за всички инвеститори е, че има доходност на дълговите пазари. Това е нещо, което го нямаше доста дълго време. Тоест в момента, който не иска да поема риска на инструментите, му се плаща буквално да стои на кеш някаква положителна доходност. Така че от тук нататък вече може би нови спадове и нови дъна и при акциите могат да бъдат едни добри моменти за стартиране на трупане на дългосрочни позиции. При суровините каква е ситуацията? Тези, които са различни от петрол и газ? Суровините са доста, тези, които са извън петрола и газа, са доста циклични сектори, тъй като те се използват масово в индустрията, така че при тях имаше също спадове, примерно говорейки за индустриалните метали. Те започнаха дори по-рано при проблемите с имотния сектор в Китай. В момента ще продължат наистина с очакванията и за рецесията. Но при някои от тези суровини също се заформят огромни дефицити. Говориме конкретно за суровините, да кажем, като мед, които имат и много широка употреба в това, което трябва да се случи като зелен преход. Нали, в литий за батерии на електромобили и така нататък. Тоест има много метали, които индустриални метали, които в момента ще страдат от липса на инвестиции в добив, тъй като сме в рецесионна среда, но при които търсенето няма да е толкова зависимо от това как се развива икономиката, тъй като все пак по целия свят имаме програми, които стимулират зелената икономика. Суровините като цяло, като сектор, като инвестиционен клас, може би са вече започнали един нов суперцикъл, какъвто бяхме видяли и в годините преди глобалната финансова криза. Кажете накрая няколко думи за ефекта от силния долар. Върху нас ефекта от силния долар, съответно, което значи за нас слабо евро, е, че внасяме инфлация. Освен самата инфлация, която си е нормална за европейската икономика, внасяйки суровините, които са масово котирани в долари, слабото евро значи, че ние внасяме и допълнителна инфлация. Ако погледнем данните за цените на производител в Германия, които излязаха в началото на тази седмица, скока беше с близо 8% на месечна и 46% близо на годишна база. Не виждам сценарий, в който поне някаква част от тези ръстове след 3 до 6 месеца не се появят и в цените на дребно. Тоест слабото евро със сигурност има инфлационен ефект върху Европа и естествено върху всички нас като потребители. Добре, благодаря много за анализа, който направихте. Желая ви успех. Благодаря. И аз. Всичко добро. Всичко добро. Ивайло Пенев, изпълнителният директор на Лана Фонд Менеджмент, гост в студиото на Клуб Инвестор. Дано да сме ви били интересни. Това беше всичко от екипа на предаването за тази седмица. Благодаря ви, че бяхте с нас.